Господи, нека Твоето Слово да бъде към нас, да ни възстановява и да изцелява живота ни. Твоята кръв да ни освобождава и изцелява. Аз изповядвам от моите праотци, от моето поколение, от моите поколения назад, които могат да са съгрешили или да са се съгласили с грях, с бунт, с чародейство, магии срещу Господа, точно сега, всеки бунт, в който са заставали, всеки грях или всяко чародейство, което са правили форма на връзване, аз го прекъсвам днес в името на Исус и той няма да влияе повече нито върху мен, нито в живота ми, нито в живота на децата ми, нито в живота на внуците ми, нито в поколението ми. В името на Исус, Господи, прости ми за греховете, които съм позволил да повлияят на мен, на живота ми, на децата ми и всяко проклятие, което е докарало някакви резултати. В името на Исус, резултати, които може да бъдат особени, различни, сексуални, неправилни, гневливи, непростителни. В името на Исус, отричащи се от Господа, живейки в грях, в плът, всякаква врата, която съм отворил, точно сега прекъсвам тези връзки и се покайвам за всеки грях. Затварям всяка врата точно сега и анулирам всяко влияние върху мен, живота ми, децата ми, точно сега и поколението ми. Аз съм свободен. Кръвта ми е свободна. Освобождавам се в името на Исус от делото на кръста, от всяко проклятие, самонанесено или нанесено по кръвна линия, по костна линия от моите деди, от моите роднини, от поколението ми, от майчина и бащина страна. Точно сега анулирам го. Отричам се. Освобождавам се от всякакви зависимости на алкохол, на цигари. В името на Исус. Всякакви зависимости, дори на хазарт. Точно сега отхвърлям ги от живота си и затварям врата за живота ми и живота на моето поколение. Аз съм свободен и заповядвам в името на Исус на всеки дух, който е правил форми и някакви структури, задачи, планове да повлияе на мен и живота ми и поколението ми и децата ми. Точно сега го връзвам. Връзвам. Защото Словото казва, каквото вържеш, ще бъде вързано. И аз го връзвам. И казвам да напуснеш. Освобождавам. Точно сега. Всякакви окови и вериги, които са ме вързали. В името на Исус. Кажи, аз съм свободен. Живота ми е свободен.
Децата ми са свободни. Поколението ми е свободно. Точно сега. В името на Исус. Приемам свободата си. Аз съм свободен. По кръвна линия. По костна линия. По майчина. И от бащина страна. Аз съм свободен. И моето поколение е свободно. В името на Исус. Точно сега. Заповядвам на всяко проклятие в името на Исус от майчина и бащина страна, ако е влязло прелюбодейство точно сега в името на Исус, заповядвам ти вън от живота ми, прекъсвам връзките ти точно сега, точно сега. Аз съм свободен от всякаква демоническа, езическа и неправилна, неправилна структура и стоене на поклонение. Аз се поклоням на Господа. Отричам се от всеки дух на магиосничество, врачуване, баене, точно сега. Всеки дух на Ахав, Изавел, точно сега. Вън от живота ми! Вън от поколението ми! Вън от живота ми! Вън от децата ми! В името на Исус! Аз съм свободен! И влизам в новата си година! Свободен! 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 Децата ми са свободни! Поколението ми е свободно! Живота ми е свободен! И отдавам хвала на Господа! Отдавам хвала на Господа! Шиманда канда сундарава е! Канда рава шакарире баша мамамай! Керерире бамасай! Има ли хора, които на това място? Айде всички! Хайде машо нора май! Кера машинда нама сой! В името на Исус изговарям на отворено небе! Отворено небе! Банда на мацанда на масунда на хай! В името на Исус! В името на Исус! Пророкуваме, че тази година ще бъде благодатна година. Година, която ще живеем от радост в радост. От слава в слава, в името на Исус. Нека кажем амин. Нека кажем амин. Защото когато казваш амин, врагът не може да говори след амин. Ти поставяш точка на твоето изречение и врагът няма право на продължение. Амин за живота ни, амин за децата ни, амин за България, амин за семействата ни, амин за пророчески дом, амин за всички. В името на Исус нека кажем. Amen.